Днес ще разгледаме индикатор ADX – Average Directional Movement Index, измислен от Уелс Уайлдър в края на миналия век. ADX е съставен от три линии. Едната се нарича ADX, а другите две са плюс DI и минус DI. Линията ADX изобразява потенциала на тренда. Когато премине ниво 30, означава, че тренда има потенциал. Аналогично, когато спадне под ниво 30, трендът е загубил своя потенциал. Когато линия плюс DI пресече линия минус DI отдолу нагоре, индикаторът подава buy сигнал. И обратно, когато линия плюс DI пресече линия минус DI, отгоре надолу, означава, че имаме сигнал sell, както е показано ето тук. Една от най-известните стратегии за търговия е базирана на този индикатор, но на нея ще се спрем по-късно. Включването на този индикатор става последният начин. От главното меню на MetaTrader 4 избирате бутон Добавяне. Меню Индикатори, под меню Тренд, Average Direction Movement Index. Отваря се прозорец за настройки, където в първата графа можете да коригирате изгледа на индикатора върху вашия екран. В графа Цветове избирате настройките на линиите плюс DI и минус DI. В графа Параметри автоматично е зададен период 14, но при желание той може да бъде променен. Необходимо е да въведете ниво 30. Сега ще разгледаме резултати от търговия само по този индикатор при реални пазарни условия. При подаван сигнал Buy, до сигнал Sell тук, приблизителната печалба е 319 пипса. При сигнал Sell тук до Buy тук, приблизителната печалба е 61 пипса.